Амаркорд. Сценаристи Федерико Фелини, Тонино Гуера. Отряд! Мирно! Отряд! Мирно! Ето го! Ето го! Другари! Поздрав към Дуче! Да приветстваме с благодарност и с фашистски поздрав! Римският имперски поздрав! Коменданте, госпожи, значи си чехкиня. Защото само чехкините са с такъв огън в очите. Аз италиански говори. Красив, добър вечер, Микеланджело, да ти го вкарам, о соле мио. Добър вечер. Видяла море? Море? Шпациран с мен. Долу. Хайде. Лало, как мина? Как да мине? Аз с германките винаги съм ме карал спокойно. Може ли? Затворено е. Може ли да вляза, госпожице? Добър вечер. Какво искаш? Една цигара. Да видим. Да знаете, че наистина ще ви повдигна. Да видим. Ей, ще падна. Пусни ме. Пусни ме, глупчо. Пусни ме. Успях. Силен си? Давай. И тази. Букета, букета. С Богом. Обичам ви всички. Градиска си отива. Заминава. С Богом. С Богом. Градиска. С Богом. С Богом, Градиска! С Богом, Градиска, с Богом. Вижте! Онова там е мое. Пухчета! Ти си страхливец. Тита! Назо! Къде е Тита?
Ще отидем ли за риба? Но Тита си е тръгнал. Отдавна си е тръгнал.